Оп, как се треска? Не, виждате. Ох, дявол се претърпи. То дявол, то хамстерито, ето можеше. Сложи го между краката си, де. Много тича. Сложи го между краката си. Дай, сложи го между краката си, той не може да изкочи. Айде, де. Гледай каква си. Джени! Знаеш. Как те прозява. Штрафоса. Не, хамстърчето плашиш и него. Я, окрути го малко да се види по-близко. Дай, аз ти не мога ги фана. Чакай, че ме страх да го наштрафоса. Ами, с това да се успокои малко, леко. Ей! Сложи го така между краката си. Чакай, че то се спика. Еми... Оф.